2 градуса достигна максимално измерената температура в Шумен днес. Утре времето ще е променливо, ще духа слаб вятър от север. Минималната температура ще достигне до минус 2, а максималната до 4 градуса над нулата. В сряда се очаква да е слънчево. Вятърът ще обърне посоката си от запад. Минималната температура ще е минус 4, а максималната ще достигне до 6 градуса. В четвъртък ще е предимно слънчево, вятърът ще е слаб от юго-запад. Максималната температура ще се повиши до 10 градуса.